говори с някой. Ало? Къде си, колега? Ами, идвай на поляната, айде. Ей, сега ще ти давам, ще пусна локейшън. Искаш да изровиш на майка ми кокалите от гроба. Ела ги изробим на поляната. В гората? Искаш в гората? Къде е точно локацията? Ще дойда и в гората. А? Не бе, не съм те блокирал, от курвата телефона звъним. Давай да се виждам, искаш ли ти купя мемейки? И искаш ли мемейки да ти пусна локация от залата? В залата те чакам да го направим легитимно. Предната база е на среда Мишко и в гората, не ми се обяснява, бе. Не ми се обяснява, направо идва в гората, сега ще прата локация на Инстаграм, ай. Идва, май, пусни я в Инстаграм да обявя, да я видят всички. Аз ще бъда там. Няма какво да обявяваш, бе, шматко, искам аз и ти само, цирка, че е страхлив. Казвай, ти идваш в гората, аз и ти, какво ми се праща интересен? Идвам, пращай локацията, идвам. Пращам ти сега локация в Инстаграм. Пускай я в Инстаграм на твоя профил всички да я публикуват, да я видят. Ма какво всички да публикуват, бе, шматко, идва сам в гората, бе, цирка, че е страхлив. Аз ще дойда сам с телефона си и ще го оставим на дървото. Който победи, взима телефона. Аз Искаш ти ли? казвам, че искам да бъдем само в гората. Аз и ти с два телефона ще ги оставим да се снимаме. Ние нали сме инфлуенсъри? Ти си най-голямата шматка, бе. Аз съм много голяма жена, да. Ела, сложил съм си поличката с High Heels, ела, брат, сложил съм си полата в Пловдив съм. На манежа, отивам в един пути клуб, тук Плейбой в Пловдив, ще чакам на пилона. Идваш? Ей, сега ти го казвам. Ела, бе, маняк, сега отивам в залата, купувам си и ние мейки, аз съм Дакота Дичева. Ела! Ти пращах ти локация, ела в гората сърце. Ай! Идвам и тук едни маняци ме предвождат, идвам към вас. Дай да го отблокирам само, за да ми прати локация. Добре, пусни локацията, моля се. Моля се, много те моля. Дай да го отблокирам Ще само. пратя локация в гората съм след половин час, айди. Половин час. Бре, ти много време ти трябва за половин час, дойдох в Пловдив. Добре, Аз ти пускам локация от залата, купуваме ние мемейки и ще извикаме доктор. Тя се би ти в гората, бе, мършо. Ще те спържа в тези реса, майка ти, ще вайди, бе. Добре, не е проблем, ей сега ще дойда. Добре, не се обяснявай, бе, гората с 15 минути си там, бе. На Розариума гората, айди. На Розариума. Добре, пусни си лайф оттам и аз ще дойда с телефона, сам ще вляза. Ще бъда гол по шорти, ще правим секс, идвам. Слушай, оставяш телефон и Окей, няма проблем, аз идвам. Аз се скарам в момента. Слушай, ма сега, оставяш телефоните настрани и оставяш телефоните настрани. Окей, бе, няма никакъв проблем. Окей, разбрах. Не се оставяш телефоните. Окей, пускай локацията, аз те чакам, ай, оставям ти време да се подготвиш. На Розариума на гората. Окей, идвам, пускай лайфа, аз идвам на лайф. Кучката сега ще ме издуха. Няма да пускам, да и сам аз теби цирка джеве глупак. Никакъв лайф няма да пускам. Ай, нали ония ден пуска лайф, беше на хотела ми, после беше на бензиностанцията. Не искаш да изровиш на майка ми кокалите, ела? Спираш лайфове, спираш всичко. Така на телефона си говорим, аз и ти идваш в гората. Справя, аз няма ти правя. Окей, идвам там съм, само ти тръгна ли на там, защото аз пътувам? После. Човек, какво ти казвам, бе? Окей, бе. Спираш всичко, идваш в гората. Добре, идвам там съм, айде. Айде. Затворим, отиваме в гората и сега.